че липсата на планиране всъщност е планиране на провала. Истината е, че и Ноевият ковчег е строен преди да завали. За съжаление, всеки, който се е сблъсквал с архитектура и изграждане на SharePoint решения, без първоначално планиране, жестоко е съжалявал след това. Всъщност правилното планиране представлява около 50% от реализацията на всеки проект. И въпреки, че бизнесът непрекъснато мени своите изисквания, доброто планиране в началото осигурява лесна адаптация на всяко решение. Подгответе се за всички възможни сценарии в началото, за да ви остане достатъчно време за бира с приятели. Аз съм Стефан Марев, мениджър техническа поддръжка в Microsoft България. Способността на една система да бъде поддържана трябва да е заложена още на етапа на планирането на нейната архитектура. Такава система би се експлоатирала ефективно, като това се базира на поддържани конфигурации и настройки, качествена документация, информация за диагностика, както и на технически екип с необходимите знания и наличност. Казвам се Христо Близнаков и съм SharePoint IT Manager в Actavis. SharePoint е глобално приложение от 2007 година в фирмата ни. Правилното планиране на архитектурата намалява инвестициите, прави проектите по-предсказуеми и улеснява тяхната поддръжка. В Actavis IT работим традиционно с Microsoft Consulting Services, дискутирайки с тях бизнес и техническите изисквания, достигаме до оптимизиране на архитектурата на проектите.